Привет! Днес ще ви поговорим за безусловната любов. Каква е точно тази безусловна любов? Това е любовта, която всяко едно дете получава през първата, втората година, когато се роди. Това е майчината любов. Това е любовта, която е спокойствие, сигурност. Само за това, че ни има, ние получаваме любовта от майката. Когато обичаш детето си така и го подкрепеш и го обичаш наистина само защото го има, защото е важно и ценно за теб, то става едно уверено дете. Не я търси после в живота си, но за съжаление все повече хора търсят тази безусловна любов. Само защото ни има, без да правим нищо. Само защото сме такива каквито сме, без да слагаме маски. Това, което не полагаме чак толкова усилия. Сега си задайте въпроса. Добре, търсиш тази любов, а умееш ли да я получаваш? Другия проблем в отношенията, че не всеки умее да получава тази любов. Винаги е едно, ама аз трябва да дам. Аз какво трябва да направя? Ако получа тази любов, аз трябва да върна нещо в замяна. Нека се научим да получаваме също любов, без да даваме нищо в замяна. Това е да се усмихнеш, това е да благодариш. Наблюдавай се през следващите няколко дни, когато ти правят комплименти, благодарят ти за малките жестове, които може да направим навсякъде. Не е нужно да получаваме нищо в замяна. А ако получим, как ще се почувстваш? Ще се почувстваш ли по-добре и ще започнеш ли да предаваш тази любов на хората, животните наоколо? Задавай си въпроса и се запитай как да даваш повече любов в семейството си и на децата си. Не забравяйте всички тези, които са родители, че децата имат нужда от тази безусловна любов, само защото ги има. Не е нужно да правят каквото и да е било. Не е нужно да отвръщат с някакви задачи или нещо друго да направят. Просто ги обичайте, такива каквито са. Това са вашите деца. И помислете, вие получавали ли сте тази любов и защо ви е трудно да я давате? Днешната младеж има нужда от любов, както и вие. Отношенията, добрите отношения остават. Отношенията човек с човека. Не се заблуждавайте, че всичко е материално. Един ден ще разберете, че не е така. Успешен ден!